Няма значение колко хора има, важното е да направим това, за което сме дошли, ви казах вече. Откривам официално Red Bull Mani Mania България 2011 на територията на Стара Загора. Чакаме малко! Три минути пунктирам се. Айде! Колкото получи баланси, толкова получи точки. И виждате ли вече какво прави хитрия? Не може да е кожи в кости, да трупа точки. Not from Houston, but I rap a lot. Pack the gap a lot. Any synagogues, I'm the fucking truth. You motherfucking fraud. Money at 2019, I said, I was a god. Bitch, who did you get? Survive, drink, and not think it beat, nigga. I'll bite you, slap, and be slapped with the heat.